Главният път, водещ към зеленчуковата борса край село Карналово, се наводни в частта на едното платно, което затрудни предвижването на моторните превозни средства. Министърът на труда и социалната политика Деница Сачева откри първия център за обществена подкрепа в Петрич. Освен него, в града вече работят още две нови социални услуги за деца. На 10 януари успешно и без инциденти приключи ловният сезон на едър дивеч. Това каза главният ловен специалист Георги Клёнтов за новините на телевизия БАЦ. Отстреляни са 89 диви прасета. Министърът на труда и социалната политика Деница Сачева пред камерата на единствената телевизия в района БАЦ ТВ. Добър вечер, уважаеми зрители! Това са новините на телевизия БАЦ. Във вторник, 12 януари, аз съм Любка Митева. Главният път, водещ към зеленчуковата борса край Карналово, се наводни в частта на едното платно, което затрудни придвижването на моторните превозни средства. Автомобилна пътна полиция регулираше движението, докато тежка машина разчистваше почвата, за да се стича водата в посока извън платното. Направи впечатление, че край пътната канавка беше запушена от изсъхнали треви и храсти, както и от много битови отпадъци, изхвърлени от гражданите. Намираме се на пътя, който води към зеленчуковата борса край село Карналово. Виждате каква е ситуацията. Придошли води от проливния дъжд, който се изля през идните дни, е наводнил пътното платно. В момента полицейски автомобил в долната страна на пътя контролира движението. От агенция Пътна инфраструктура пък тук почистват пътя. Отгоре се намира и тежката машина, която най-вероятно прокопава пътя, за да изтече и водата. Доколкото знаем, сигналът е подаден от преминаващи водачи на моторно превозно средство. Виждате наистина каква е ситуацията след проливния дъжд, който се изля през тези дни. Сега ще отидем тук до длъжностните лица, да видим какво ще ни кажат и те. Здравейте! Кой подаде сигнала тук за наводненото пътно платно? Не знам. Каква е причината? Затлачена канавка, водосток? Абе, не знам нищо. Не мога да ти кажа. Отгоре си дойде водата от реката. По реката. А тя си е преляла отгоре. Пътното плато е наводнено. Какво прави тежката машина там? Да я отбие водата да бега натам по полето. Доколкото разбрах, тук е имало някакви части от автомобили на няколко. Не. Само водата. Само водата. Ще успеете ли да се справите с това? След 20 минути сме готови. За съжаление, с природата не може да се борим, а и обилният дъжд направи доста. Жените може да се бориме. А само с жените, добре. Продължава да вали, дано да спре, за да може да... Ще се оправи всичко. Всичко ще се оправи. Регулирате движението, да няма предпоставка за пътно-транспортно происшествие. Долу има и полиция, няма срещу. Да, видяхме и патрулката. Сега тук прави впечатление, ще помоля и камерата да покаже състоянието на тази крайпътна нива. Виждате за какви буклуци идва реч. Виждате за какви треви и храсти. Най-вероятно, може би, това е причината пътя да се наводни, но като цяло реката е преляла. Реката. Тук беше целият път. Като цяло това са пораженията от обилния дъжд, който валя през последните 24 часа, че и повече. Но пак ми се иска ето тук да покажем за какво нещо става въпрос. Страшно на обоклуци, недобросъвестни граждани продължават да изхвърлят битовите си отпадъци, с което задръстват канавките и водостоците и водата не може да преминава. Отново казваме, това е пътя, който води към зеленчуковата борса, село Карналово. Той е наводнен към момента. Виждате прелялата река и водата, която се намира на пътното платно. Регулира се движението от автомобилна пътна полиция и има тежка машина, която разчиства, за да може водата да се отече и да не създава предпоставки за пътни транспортни произшествия в този район. Министърът на труда и социалната политика Деница Сачева откри първия център за обществена подкрепа в Петрич. Освен него, в града вече работят още две нови социални услуги за деца – център за настаняване от смесен тип и преходно жилище за младежи от 15 до 18 години. Те са ремонтирани и изградени по оперативна програма «Региони в растеж». Министър Сачева съобщи, че в страната функционират 1461 социални услуги, като бюджетът за тях е 430 милиона лева. Центъра за обществена подкрепа е с капацитет 100 лица
и до 10 места за спешно настаняване на деца и семейства в риск. Приветстваме ви всички вас с добре дошли. Благодарим ви от все сърце, че ви откривате този прекрасен център на всички колеги. Огромни благодарности. Бърни вече! Добре дошли в Центъра за обществена подкрепа. Госпожа Штуркова и екипа, който ни посрещна, са съвсем нови, млади, амбициозни, млад екип, който иска да се докаже и наистина да допринесе за едно по-добро качество на живот на хората в община Петрич. Благодаря много за възможността да съм тук и да открием днес тази социална услуга. Социалните услуги са изключително важни и тяхното развитие трябва да бъде насърчавано както от страна на държавата, така и от страна на местната власт. Това, което бих искала също да ви споделя, че на територията на община Петрич сме подпомогнали с хранителни пакети и продукти почти 5000 души и предстои да има допълнително разпределение от общо 700 пакета за семейства в цялата област Благоевград, конкретно за община Петрич. Те ще бъдат около 100 пакета. Община Петрич отново ще бъде сред участниците в тази програма за социален патронаж, с която може допълнително да се осигуряват асистенти, които да помагат на възрастни хора, на хора, които са с увреждания, на хора, които са карантинирани, да купуват за тях лекарства, медикаменти, да извършват за тях административни услуги. Госпожо Сачева, от името на община Петрич, благодаря за уважението от ваша страна и от страна на вашия екип. Днес официално откриваме трите нови социални услуги на територията на община Петрич. Изключително са важни и са крачка напред при на предоставянето на лица и деца в сложно положение. Именно даваме възможност им по-равен старт, даваме възможност да по-добро качествено обслужване и по-добри услуги. Като разбира се, оценката е най-вече в чисто човешки аспект. Още един път ви благодаря. И аз благодаря за поканата. На добър час. Благодаря. На 10 януари успешно и без инциденти приключи ловният сезон на едър дивеч. Това каза главният ловен специалист Георги Клонтов за новините на телевизия БАЦ. Отстреляни са 89 диви прасета, от които само едно е дало положителна проба за трихинелоза. За радост, няма регистриран дивеч с африканска чума. Наред с това, ловните дружинки са отстреляли общо 20 вълка, 80 лисици, 40 белки и 12 чакала. Ловно-рибарско дружество има повече от 700 члена и който желае може във всеки един момент да поднови билета за членуването си, допълни още господин Клонтов. Ловният сезон за едър дивеч, главно за дива свиня, приключи на 10 януари, беше последния излет. И с последните излети от януари месец имаме отстреляни 89 диви прасета, за които са изпратени проби за изследване за африканска чума и трихинела. От всичките проби за африканска чума се оказаха отрицателни. Имаме само една положителна проба за трихинела в ловно-рибарска дружина Долине. И след като се установи, бяха взети мерки, месото беше събрано и предадено на ветеринарните служби за унищожаване. Тук искам да отбележа, че ловният сезон така мина безаварийно, което се дължи главно на добрата работа, която свършиха ръководствата на дружинките и главно ръководителите на едър лов за дива свиня. Тук искам да отбележа, че така бяха направени доста проверки, да отбележим съвместната работа, която свършиха лесничейството по место, подвижната горска стража и органите на районно управление полиция град Петрич, с които така работим много добре. Ловният излет премина без инциденти, стриктно се спазваха мерките, които трябва да се набележат относно боравенето с ловно оръжие, светлоотразителните дрехи, жилетки, шапки, ленти, които трябва да се носят по време на лов. Искам да заостря вниманието ви, че лова приключи от сега на
нататък вече да почват да се полагат грижи за дивеча, пернатия и косматия дивеч, защото последните излети показаха, че има вече заплодени диви майки, вече диви прасета и не е така коректно вече да се ловува. Затова апелирам към всички ръководители на групи и на ловните дружинки да си предупреждават членовете, защото има ловци, които като във всяка една гилдия си има един вид, да ги наречеме, това са месари, защото лова си е ловен спорт, не е да се препитава семейството, да ги предупреждават, защото имаме намерение да направим проверки с контролните органи и ако хванеме и намериме ловци, които ловуват нерегламентирано на даден вид дивеч, те си носят вече своето наказание, своята отговорност си го поемат те. От тук нататък продължава лова на патица до края на януари. Искам да отбележа, че се ловува и сряда, а някои използват момента сряда, отиват на баира, демек да ловуват на гривици, което по закон не трябва да се извършва. Искам да заостря вниманието, че на пернат дивеч се ловува с обучени за целта ловни кучета. По подновяване на членството, към момента вече сме подновили към 700 човека, ловци, над 700. Тези, които имат намерение да си платят, може да продължат да идват, да не чакат последния срок за плащане. Министърът на труда и социалната политика Деница Сачева пред камерата на единствената телевизия в района БАЦ. Тя отговори на въпроси на наш екип, свързани с подпомагането на пенсионерите с 50 лева допълнително и ще продължи ли тази практика и след март месец, както и ще успее ли държавата да подпомогне всички засегнати от пандемията бизнеси през последните месеци. Ще успее ли тази година Социалното министерство да се справи с подпомагането на бизнеса спрямо условията, които се случиха с коронакризата? Отделили сме достатъчно средства за мерките 60 на 40 и 80 на 20. Втората мярка е тази, с която подкрепяме целево туризма и транспорта. Почти 600 милиона има за тази цел, така че се надявам, че те ще бъдат достатъчни, за да се справим с подкрепата на бизнеса поне до месец септември. На този етап са ясни правилата, по които подкрепяме бизнеса до 31 март, но вече сме в активен диалог с синдикати и работодатели за това как ще става подкрепата в следващите 6 месеца, т.е. от 1 април до края на месец септември. Все пак трябва да намерим необходимия баланс между това да подкрепим бизнесите, които наистина са пострадали, но да не направим бизнеса същевременно прекалено зависим от държавна помощ и подкрепа, защото това няма да бъде добре за самата икономика. От друга страна, трябва да имате предвид, че и като държавна помощ ние бихме могли да подкрепваме една компания не повече от 12 месеца. Такива са правилата и изискванията, които имаме и рамките, в които работим от страна на Европейската комисия. Така че ще се опитаме в този баланс да бъде максимално полезни. До тук сме запазили 250 000 работни места. Предполагам, че ще имаме възможност да запазим поне още 100 000 работни места до края на подкрепата, която ще оказваме и през тази година. А по мярката запазиме, вече са кандидатствали работодатели за почти 46 000 работници и служители. Това са от затворените бизнеси. Там в момента работим максимално бързо, за да можем да изплащаме средствата, които са дължими, 24 лева. От 1 януари знаете, че покриваме 75 на 100 от осигурителния доход на работниците. Имаме трудности по тази мярка в момента, защото има доста технически проблеми с документацията, която се подава. За съжаление, част от работниците и служителите не са подали точни и верни банкови сметки, но правим всичко възможно да изчистим тези трудности и проблеми и парите да стигнат бързо до хората. Госпожо Сачева, във връзка с пенсионерите, водите ли вече преговори и вашите изчисления, дали ще успеете след март месец да получават тези 50 лева, които получават? В момента първо трябва да кажа, че тази подкрепа от 50 лева, тя е зависима от здравните показатели и зависима от пандемията. Въпреки, че всички го обвързват с изборите или с други политически намерения, това не отговаря на истината. Ние се съобразяваме единствено с това, какви са трудностите, които имат пенсионерите от гледна точка на осигуряване на пари за лекарства, медикаменти и за здравна профилактика. Така че в случай, че се вземе решение от страна и на щаба и на политическото, на коалиционния съвет за това, че е необходима допълнителна подкрепа, ние имаме готовност тази подкрепа да продължи поне още 3 месеца.
Благодарим ви, че избрахте новините на телевизия БАЦ. Следващата емисия новини е в 21 часа и 30 минути. От името на дежурният екип ви желаем спокойна вечер, дами и господа. Днес валежите ще отслабват, в Западна България ще спрат и облачността там ще започне да се разкъсва. Ще духа слаб, в Източна България умерен вятър от север-североизток, който до вечерта ще се ориентира от северо-запад. С него ще продължи да нахлува студен въздух и на места в западните райони ще има условия за заледявания и поледици. Температурите ще се понижават, в повечето райони максималните ще са между 1 и 6, по-високи в източните райони на страната. Валежите ще продължат и в източните райони ще спрат, а по-късно и облачността ще се разкъсва. Вятърът ще е северо-западен, умерен в Дунавската равнина, западната част от Горно-Тракийската низина и източните райони с временно силен. Максималните температури ще са между минус 3 и минус 2 градуса, а максималните между 2 и 7 градуса.